И здравейте хора, аз съм Давиги. Днес ще има камера, но не е все още сега. Защото доста приятели ми питаха, абе човек, как го правиш така да имаш камера на Android? Аз казвам, абе ще ви обясня. Ти е добре. Така, аз стримвам от Mobizen, само да им дали се отворя. Да, значи хора, за да си пуснете Mobizen, трябва вижте, влизайте в настройки и търсите Facecam. Цъкате Facecam и то на ваша ви е изключено. Включвате го и цъкате това квадратното. Може и да е такова, ама аз го правя такова. Аре, брат, стани камерки. И е така трябва да се включи камерата. На мен не ми се включва камерата сега. Като влезете в това приложение Screen Recorder, не съм много обхванат с него, аз снимам с Mobizen. Така, добре. Настройки ще влезнем, да видим какви са им настройките. Резолюция HD, така, запис на аудио, добре. Някъде имаш за камера хора, знам го. Опция за спиране, я да им писал. Няма да гледам, добре. Вид на контролера, балонче друго. Балонче. Значи според мене, не, грешка. Значи хора, това трябва да бъде... Кажете камерата, я да ли? Добре, окей. Няма начин. Я е това настройване на камерата. Не знам сега. Предна да, ама как? Брат, каква е? Поведение. Човек искам да те включа. Фейскам. Задна камера. Значи от тук някъде трябва да го включите, се използва за... Искате ли да го използвате? Да. Фейскам. Апдейт. Да, бе, ще дам аз пари. Значи от това приложение е така, ама трябва да видите така. Пари от това HD Screen Recorder, не съм го виждал. Не сега ще пробвам. Какво? То много яко влезе. Директно. Къде е го става? Я Settings. Така. Това е някакво HD такова. 30 FPS. Добре, хора, ако цъкнем ето. Хора, от тук честно ви кажа, не знам как е. Затова не знам за това. Аз съм го използвал. Добре. Това е един мой приятел, Даката долу на Ендер. Той снимаш с това приложение. Ще има линк към неговия канал, ако той все още снима на него. Да, я да цъкнем Stings. Facecam. Ето как се спира от тук. Да, ето е това за камерата. Facecam. Да, камерата каква е. Да, каква да бъде, да е по-голяма или да е по-малка или каквато и да е. Това е на това приложение. Аз ще го изключа това. Аз скоро снимам на Mobizen, че ми е най-удобно. Я искам да го разгледам, защото може на това с това да снимам. Значи това е такова. Pictures или някакво такова и това ще. Хора, сега не знам колебая с какво да съм. Рекорд аудио, много ясно е. Няма ще включа, ще изключа. Фрери, тук някакво се раджа. Я това какво е. Я знам, ще го оставим както е било. И тук си избира, че каква игра. Аз трябва да имам още игри, брат. Да, PewDiePie, Sims, това. Да, честно казвам, това са ми игрите. Така хора.
Плюс напреженията, които имам, нали? Так, папка не ми трябва вече, защото се отказах. Братмах я. Така, каквото иде. Така. Редактор на снимки имам, с която направих снимката на канала с Viva видео, хора. Се обработвам клиповете, ама то трябва интернет. Аз нямам всъщност. Какво? Така. От тук едит и някакви такива глупости. Ще има видео как да се обработват клиповете. Така. Хора, това беше от мене да беге за това, тази информация, как да имате камера. Абе, защо това не ми става? Знаете, че друг път имам фейскам. Enable. Включена молята. Сега не мисля за камерата, хора. Добре, хора. Това беше от мен да беге. Ако ви е харесало това видео, искате да има някакви такива подобни видеа, абонирайте се, дайте палец и това беше и чао!